Така, тестерчето е заредено. Обръщаме го наобратно да влезне пудрата захар при пчелите и започваме да друсаме. Продължение на 2 минути. Раздрусваме хубаво. Сега в момента тествам семейство, което, както бях казал, предполагам, че ще има така по-висока опаразитеност, тъй като, както казах, когато третирах, предавах майки на тези семейства и там третирането беше малко по-различен начин. Сега ще видим какво ще покаже тестерчето. Ето ги пчеличките. Излишно е да обяснявам, че трябва да се внимава да не се вземе майката. Майките са и маркирани и се забелязват лесно, тъй като сега знаете, че са по-слабички, по-подвижни и се сливат с пчелите, трудно се намират. Тази я видях лесно, както казах, маркирана е. Вбиваме се пудрата захар. Тъй като сега в момента на повечето семейства няма вече пило, взимаме отново от средна рамка пчели. Има теории, че е хубаво да се вземат от крайни рамки. Това са средните рамки, че не било много точно. Ранди Оливър с доктор Ли има там едно проучване, което наистина показва, че в някои ситуации това е така, но на много места сега в момента 2 минути съм ги тръскал и отварям тестера така и ги оставям да се доочистят още около минута, като отново така лекичко ги поразтръсквам. Пускам им и въздух. Сега гледаме да запазим пчеличките. Има една е дошла да види какво става. Както казах, каквото и да покаже този тестер, ще има със сигурност доочистително третиране на 100%. Доста кар падна, както и очаквах. Сега затваряме. Този път без да обръщам тестерчето и ще ги раздрусам така още известно време. След което отново отваряме отдолу. И отново го изчаквам така да се доочистят, ако може така да се каже. Като отново ги разтръсквам. Тук това семейство няма абсолютно никакво пило, така че тестера ще е максимално точен. За съжаление имам много акар.
но както казах, на това семейство го очаква. Пчеличките са си живи. Най-много една-две да загинат. Нали, не е като с тестовете с алкохол, нали, спирт или други подобни. Мисля, че това е достатъчно. Само че сега, като връщам пчелите, ще се сложа булото, защото след такова брутално друсане са агресивни. Ще дам на пауза, че ще стане много голямо видеото, да върна пчелите в кошера и после да промием чашката, да видим колко акар има паднал. Така, няма нито една загинала пчеличка. Ето я чашката, вземаме вода и просто наливаме, за да можем да промием пудрата захар и акара да излезне отгоре. Така, доста акарче има. Само една клечка. Така, тук ще го махна табу. Тук производителя дава до 3 акара слабо опаразитено, до 6 акара средно опаразитено, 9 и над 9 вече семейството е супер опаразитено и се налага даже задължително да се третира. Като аз гледам ако има, нали, 2 или 3 акара, 3 акара максимум, тогава не третирам. Всичко над 3 акара третирам. Чакай сега да видим, да обърна камерата.